Струват си минутите, които посвещаваме на най-врачанското ядене лютиката. Рецепта от векове, която ще просъществува още векове. Тук е нарезане зелен лук. Само зелен лук, перата от зеления лук. Да, ти каза. Пролетта. Другото го Сега режеме джоджан. Нали? Джоджана нарезваме. Ето го. И джоджана. Може и по-едричко, защото това като с столчка няма да остане. Ето и меродийка малко. Малко ти е интересно, че казвам столчка. Много е забавно. Много клъчка не трябва. Те така. Така. Нарезали сме меродията и джоджана. Сега слагаме лютата чушка. Обаче изпечена. Препечена люта чушка. Препечена суха люта чушка. Препечена. И затова се слагат лански. Есента, къде са сушени чушките и се слагат в тая лютика. Слагаме малко сол. Малко солчица. Ето. Така. И започваме да тлъчкаме пак така. Плитко ни е парчето. Некога имаше много големи парчета. Така дълбочки, като тази паничка. Сега ги правят все такива едни. Тая лютика така се прави. Това е сега пролетната лютика. Само малко оцет се слага на нея и е готова. Ама аз чух, че има и друга технология за подкиселяване. Слагат се джанки, обаче сега още джанките не са готови, затова слагаме малко оцет. А джанките ги затваряме, като направят костилка вече твърда и да са зелени, затваряме в буркан. В буркан. И слагаш 3 лъжички оцет отдолу, как се слагат киселите краставици. И 1 лъжица сол и затваряш буркан. Обръщаш няколко пъти, така да се доливаш с водичка, обязателно, че забрави. Водичка доливаш и обръщаш буркана, затваряш и остава за зимата. Може да си сложиш в супичка някаква, като си вариш такава от картофи, от фиденце. Аз затварям, между другото, и лапът. Лапът затварям в бурканчета и зимата си правя много вкусна такава чорбица. И да ти кажа и друго, Иване. В нашото село тук горе в Балкана растат гъби. Им се казват игришки гъби. И какво казваш? Това ли са тези прочути гъбки? Охо, още лютика има тук, виждам. Да, има. Това са, Иване, гъбките, които растат в нашия Балкан. Те се казват игришки гъби. Миризливки. Игришки, защото те растат така, на колело, като игрище. Като как се води хорото. Как хорото върви на кръг. Слагат тези Значи гъби? това се вари чорба. Много вкусна чорба става. Без застройки, без нищо. Това е. А сега да ти покажа лютиката как се топи. Виж, това е питка на гьоз. Тая питка се прави ето така. Значи измесва се питката, обръща се тук на гьоза и се пече тук в фурната, как виде. Да. И сега опитай, отчупи си от питката. Ама покажи технологията, етикета трябва да се спазва. Опитай от питката, опитай от лютиката. Да видя. Дай да видиш как става. Аз знам но исках да видя оригинала. Ето така се топне от лютичката. Така с пръчетата. С пръчета и речеш така. Добре. Много вкусно. Много вкусно, добре. Много вкусно. Пият ли ракия с това или не? Или е само за ядене? Каквото искаш може да пиеш с това. Добре. Кампари. Така. Каквото искаш. И последно, искам да пожелаеш нещо на нашите зрители, защото за мен срещата наистина беше много интересна. Много си обогатих културата и познанията по българска национална кухня. Ти си от самодейния състав. Да. И сте професионалисти също време. Значи, пожелавам да са живи и здрави. Всички хора. Нека да бъдат живи и здрави. Който обича кулинарията, да се занимава с нея. Който не знае, да попита и да се научи да си готви такива вкусни манджи като назе и лютики да прави. И питки да меси, и баници да правят. Кой каквото не може да попита и да направи. Това ти е пожеланието. Това ми е... само най-много ми ги желая здраве. Но всички хора желая здраве. И мир. Има ли здраве? Всичко има. Всичко има. На една лютика да седнеш, здрав ли си, ще си я изедеш и си я хапнеш така благо, че няма и да усетиш. Това е от Сгориград, Врачанска област.
За мен, пак казвам, беше много интересно. Надявам се и на вас да сме ви доставили удоволствие с нашето българско изкуство. Довиждане! Ето и пролетната ни лютика на финала. Пролетна лютика. Необходимите продукти: 2-3 печени сушени люти чушки, перата на 2-3 връзки пресен лук, 1 връзка пресен джоджен, 1 връзка пресен магданос, оцет на вкус и сол на вкус. Начин на приготвяне: нарязваме пресен лук на ситно и го прехвърляме в купа. Добавяме наситнените пресни подправки и печените люти чушки. Посоляваме и изтриваме в хаванче. Поливаме с оцет и прехвърляме в купичка. Цонка Митова е от село Сгориград. На 65 години е, има 2 сина и 1 внучка. От 35 години е в самодейния състав Балканска китка към читалище Пробуда. В свободното си време плете чорапи и елечета. Цонка участва в много кулинарни състезания, като винаги печели първата награда.